колко са много, не се повтарят, както виждате. За всички лога стоят фирми или организации, които по някакъв начин са подпомогнали събитието. Отделно това, може би не съм борил, но между 30 и 40 души участваха в организацията му. Може да ви се струва много, но с маршалите става толкова. На първо място, нашия най-голям спонсор е Община Варна. Да, общината строи пътя и наистина възможностите, по-големите възможности за финансиране имат връзка с тази титла за Европейска младежка столица, която Варна спечели. И ние в момента сме в период на подготовка, а през 2017 ще се случат страшно много големи интересни събития на европейско ниво във Варна. Продължаваме нататък. Следващия спонсор по принос е Fullmax, тази спортна марка, която има магазини, произвежда, и Fullmax център, който е търговски център, откъдето по-предния ден тръгна шествието. Моля ръкопляскане за тях. Те дадаха много награди. Искам да припомня, че ако някой е получил нещо като дреха, обувки и така нататък и не му става, може да ги смени в тяхните магазини. Така, продължаваме нататък. Спортни магазини Яко дадаха най-сериозните награди, почти най-сериозните, но голяма част от наградния фонд. Много сме благодарни за тяхната помощ и се надяваме да продължим да работим с тях. Така, продължавам с Пищова, този винил. Искам да благодаря на редовните ни спонсори от Боженци, които винаги стоят до нас с подкрепа, айряни, кисели млека, плодови млека и така нататък. Другите, с чиято помощ успяваме да ви нахраним Салагард, пекарните. Те дадаха 200 закуски. Двете най-големи награди в състезанието са дадени от магазин Море и Коло СДН, а Пламен, чието собственик участва активно в организацията на събитието, затова искаме да благодарим на него. Направо ти отпред. Кой е Пламен? Пламен, дигни си шапката да те видят. Направо го покани го. Така, продължаваме да не пропуснем някой. Искаме да благодарим и на Жоел Принт. Ето това малко лого тук. Благодарение на Жоел Принт за отрицателно време и почти без сън успяха да се приготвят 140 фанелки с днескашния Велофест. Така че всеки участник, който се е записал в предварителния срок, всеки доброволец, всеки участник в организацията и естествено ще има и по някоя тениска за спонсорите и партньорите, да може да получи такава тениска. Харесват ли ви тениските? Добре, продължаваме нататък. Свободни квартири също е един сайт, който ни подкрепи доста. Ако търсите квартира или нощувка някъде, може да се обърнете към него. С маските Squirt Loop също участваха с наградния фонд и направиха така, че почти всеки участник да може да получи подарък, както бяхме обещали предварително. Тук има две лога в горния ляв ъгъл. Photo School и Pixel Plus. Тези партньори са свързани с фотоконкурса, който организираме за снимки от събитието. Pixel Plus са всъщност фирмата, която винаги ни подкрепя в това начинание. Те ще разпечатат снимките и осигуряват ваучерите, които са за награди. Photo School са ни партньори с това, че осигуриха място за изложбата в МОЛ Варна и с реклама на събитието, така че моля и за тях аплодисменти. Така, продължавам с разясненията. Там едно малко лого до логото на община Варна. Джими, покажи го, синьото лого. Не, това вече го казах. Да, логото на градски транспорт. Рядко се случват такива събития, ни се постарахме и благодарение на не знам на какво, но успяхме да договорим безплатен транспорт за събитието, което смятаме, че е една много хубава екстра и допълва качеството. Така. Продължаваме. Ето тук имаме още няколко лога.
нашите партньори от Варна Клайминг, които осигуриха това тролейче по-надолу. Колезачен клуб Одесос организираха вчерашния излет по шосе. Power Jump са едни наши приятели, които осигуриха скачащите кокили. В момента има хора, дето да скачат, както виждате. Те малко или много се покриват като организация с спортен клуб Стрела, които пък правят тези уроци по стрелба с лък, към които също виждам, че има много хора, които все още чакат да се включат. Кой остана? Кой остана? Тук е момента всъщност да благодаря на Българския червен кръст и на Младежкия червен кръст за осигурените доброволци. Това е нещо много важно за сигурността. Така че благодарим на тях. И остана да ви помоля да изразите своята благодарност за Велко Пустрем и екипа, който реализира това събитие. Не ме познавате, няма да се представям. Искам да поканя тук Красен. Сега ще дойдем тук за снимка. Може ли този кон да го дръпнем? Така. Някой да дойде да го вземе. Само не го подковайте. Да. Така. Красен беше основен администратор по време на събитието и той подготвяше най-вече записването, но и страшно много други неща, които ми е трудно да изброя, да се сетя в момента. Кой още е тук? Кой още е тук? Бойко. Бойко и Теодор да заповядат. Кой е Бойко? Бойко е лава, не се срамува. Бойко работи за спонсорството на събитието, за трасето, за храната. И без неговата помощ нямаше да стане да се случи нищо от това. Днес имаше много работа и по самите трасета, и като контролен съдия също, като организатор, координатор и така нататък. Така. Искам да поканя Роси, защото също помага. Тя помогна малко с фотоконкурса и с някои други неща, но е част от нас. Калуян, къде е Калуян? Калуян е... Скочи насам, молята. Ската за нещо зад мен. Калуян отговаряше за доброволците, за транспорта и за някои други неща все още, които може да пропусна. Ако за някого пропусна нещо, моля да ми извини, не е нарочно. Така. Кой иска да говори? Ето. Понеже поканих 25 доброволеца, които се включиха с цялото сърце в организирането на това събитие и помогнаха да обезпечим трасето, за да не стане някой инцидент там. Искам да им благодаря официално. Надявам се, че повечето от тях още са тук. Наистина свършиха прекрасна работа и ги очакваме следващата година със същия ентусиазъм и дано да го продължат напред. Щях да стигна до тях. Исках да го кажа същото, но вече няма смисъл. Калуян го каза. Изключителни благодарности на всички, които се отзоваха. Така, продължаваме нататък. Искам да поканя Цвети. Цвети, бързо тук. Да. Айде, майка ми се е засилила направо и тя да дойде. Мамо! Мамо! Ние ще я прозведем по малко по-специален начин. Така, майка ми Цвети, както видяхте, отговаряха за записването и за административната работа днес. И като моя лична логистична подкрепа не само днес. Така, искам да поканя Осман, Иво Цачев, Слави. Слави, не се оглеждай, ела. Така, Осман искам да го похваля, защото той не беше активна част от организацията днеска, поне аз не разбрах, но беше най-мотивираният, най-постоянният доброволец при почистването на тази поляна. Искам пак да кажа, миналата година, когато започнахме, поляната стигаше до тези пейки, близките, а те бяха като сепарета почти оформени. Виждате, че свършихме страхотна работа. Основен организатор на тези начинания беше Слави и Паско, който не е тук. Днеска може би има друг ангажимент. Слави също беше и доброволец днеска при ограничаването на колите по трасето и отпуската от асфалта. Така. До година шипове. Шипове до година. Страхувам се да не пропусна някой. Живко. Живко, заповядай. Живко също беше доброволец днес.
Всички останали, които се чувстват пропуснати да дойдат, казва Красен. Искам да благодаря специално на Елате при нас. на едно друго обучение. Той е нашия дизайнер, който не спа цяла седмица. Не, май бяха 2 седмици. 2 седмици бяха, за да имаме тези тениски, за да имаме тези винили, да имаме плакатите, флаерите, сайта и така нататък. Искам да благодаря на Красо, който също не е тук, защото е ангажиран. Той не сложи сайта. Да, така стана. Не били останали хора. Искам да благодаря на Димо, нашия озвучител. Къде е Димо? Димо вече прибира. Искам да благодаря, да поканя тук Миро от Power Jump. Миро! Къде си? Заповядай. Аз съм с ябълката. Да, мястото на Пламен определено е тук също. Заповядай, Пламене. Мястото на Явор, ела тук. Ела. Така, Теодор не го виждам. Теодор не виждам. Да, Теодор е толкова така предан на организацията, че в момента събира маркировката. Теодор също много помогна с подготовката на трасето. Така. Още някой. Баща ми.